Отца и Сина и Святого Духа, ние присно, и во веки веков. Аминь. Душевен мир на Господу се помолим. Господи, помилуй се, мир свиши, спасението на наши души. На Господу се помолим, се мир по целия свят, за постенство Божие, църкви, за обединението всички. Тихо е, Господи, пиши. Тихо е, тихо, няма се надвигам сега с вас. За благочестивия и православен български народ на Господ се помолим за Божиите раби и Бани Валентина, които се съчетават един с друг за брачно общение и за спасението им на Господу. Ако го слушате, така да чакате. Да бъде благословен този брак, както оня в Кана Галилейска на Господу се помолим, да им се даде целомъдрие и плод от утроба за полза на Господу се помолим. За да имат радостта да видят синове и дъщери на Господа се помолим, за да им се дарят добри чада и да прекарат безукорен живот на Господа се помолим, за да бъдат избавени от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа се помолим, защити, спаси, помилуй и запази ги Боже Твоята благодата. Боже, причисти и създателя на всяка твар и по своя душа и голюбия си изпринял жена, редното на правца Адам и си ги ще остави човек баща си и майка си, ще се прилепи към жена си, ще бъдат двамата една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Ти си благословил слугата си Авраам и като си отворила от рода на Сара, си го направил баща на множество народ. Сам ти плати, който седи, приеми молбата на нас своите ръби. И както татка и тук, като дори сме видимото си със съсъпничество, благослови и този брак. И дай на тия твой любим Бани Валентина, живот мирен, дълговечествие, целоволение и живота, дълговечно потомство от чеда, доволство и богатство, слава Берец. Удостои ги да видят чеда от чеда. Запазите до вас в съглото и отдава на лесното му са отгоре и от гостината на земята. Изпълнете моите жени за вино и лек и всяко добро, да дадавате на уния, които имат нужда да дарят също време на тия, които са страх всичко, което просят да спасе. Защото си Бог на милост, милосърдие, човек, любви, за това на тебе слава, правилно, цари си, и се дълго да сега винаги увеки, веков, амин. Благословен си, Господи Боже, нас свещено действо на тази страничен брак и законодателен интерес. Пазите ме на нетленето, разпоредителен на женесите блага, който в началото съзнал човек и си го поставя за цар на творението и се рекал, не е добро за човека да е сам, да му сътвори помощник, не е худа. И като си взел едно от ребрата, му създал си жена, която Адам като ви дала Ева, ето, това е плод от косите ми и плод от слъза. Тя ще се нарече жена, защото е взето от мъжа си. Защото ще остави човек баща си и майка си, ще се прилепи към жена си, ще бъдат двамата една, което Бог е свещал, човек да не излъчва. И сега плати, кой е Господи Боже наш, сам ти изпрати на места да се благодат на тия твой любим, и Иван и Валентин. И дай на тая любимия всичко да се покорява на мъжа, на това си раз да бъде глава на жената, за да преживее според Твоя. Благослови ги Господи Боже наш, както си благословил Авраам и Сара. Благослови ги Господи Боже наш, както си благословил Исака и Левка. Благослови ги Господи Боже наш, както си благословил Яков и всички патриарци. Заплати ги Господи Боже наш, както запазил на Ръпочега. Заплати ги Господи Боже наш, както запазил Йона от Китва до Трога. Спомени ги Господи Боже наш, както си споменал Енока си Маилия. Спомени Господи Боже наш и отправи от тебе молители, защото молител си не молите за мир, но славя на Твоя. Спомени Господи Боже наш, ръжите си младоженци, които са събрали за тази работа. Спомени Господи Боже наш, Твоя рак Иван и ракината си Валентина. Дай плод на отровата добри чета, душе, прекалесно съгласи, възвесили ги като кедрите на Ливан, като лоза доброклоне са дърво и вкласа на себе, като има достатъчно да дават и любимо на дърз, всяко добро в друго угодно на Дирекало. И нека ви да цяло на себе си, като си не бих може да бъде месец. И като благоволят пред Тебе, да проследат като светла на Небе в Тебе, Бога, Господа за наш живот. Кому да подава всяка слава, Вас често поклонене, сега винаги и во веки веков. Амин. И условите се нам стичат се на Бога. Господа Бога, молим, Господи помилуй, Господи помилуй, премудрост, Господи,
Мати Тебе, Небесного Бородца і глаголати. Като даваш и тази обща чаша на съчеталите си за брачно общуване, благослови с духовно благословение. Които по твоя промисъл съчетаха за брачно общуване.
благослови ги, когато излизат и кога излизат. Направи изобилен с благачия ден, възприеми ръцете им царството се, запазвайки ги на осквернени, порочни и недостъпни, за злобни замисли, увеки веков. Напредък живот и вяра, да ви изпълни всички блага на земята, да ви удостои да получите обещаните блага. Помолите днес на Богородица и всички святим. Молитва ми се Деводец наш и Господ Исус Христе Боже наш, помилуй нас. Yeah.
Едно шест.